Калин Димитров по темата за Украина, която страна безспорно е вече символ на новото разделение на света и с която си война, отново ще кажа, Русия реши да ускори хода на историята. Калина, добър ден! Много се радвам, че отново сте с нас. Ще припомня, че на 24 февруари Русия осъществи пълномащабно нахлуване на територията на Украина и така вече сме във втората седмица на руската война на територията на Украина. Попадам все по-често на въпроси, ако Русия щяха да сринат с земята Украина и то много бързо. Защо не го направиха? Защо не го направиха още в първите часове, първите дни на своето нахлуване на територията на Украина? Ами те в момента се опитват да го направят. Значи, Руската федерация се опита да осъществи операция от вида, който ние сме виждали, който са осъществявани до сега от единствено от САЩ, с минимално количество цивилни жертви, защото тя беше напълно ясно, че колкото повече порастват цивилните жертви, толкова по-големи ще бъдат санкциите и толкова е по-голяма шанса, условно казано, колективният Запад да се намеси по-активно в конфликта. Няма да говоря за санкциите, предполагам, че достатъчно сте обсъждали този въпрос. Ще се спра на военната страна. Първо, как се срива държава, която е най-голямата държава в Европа, ако не броим Русия, която е с 100 000 квадратни километра, по-голяма от най-голямата държава в Европейския съюз, Франция. С какви сили и средства това нещо може да бъде постигнато? Съгласно повечето разузнавателни данни и анализите на доста голяма част от западните аналитици и разузнавачи, до настоящия момент Русия е използвала в своите операции около 3 четвърти, по други данни около почти 85% от наличните си високоточни оръжия. Значи това са ракетите Калибър и така нататък. Сега няма да се пускам, но това, което трябва да сме наясно, че винаги говорим и за икономика. Примерно, крилатите ракети Калибър Русия никога не е притежавала огромни количества от тях. Примерно, около 400-420 броя общо са притежавани. При което загубили остротата, на която може да разчита Русия от тези високоточни и модернизирани и нови технологии на въоръжение в руската армия? Тя в момента... Виждате оперативното темпо. Към настоящия момент, до настоящия момент, не е взет нито един голям град, изключение на Херсон. Заради постоянните протести в Херсон, моята вътрешна информация е, че руснаците не контролират практически града, продължава да си работи градската администрация и те основно блокират постъпите към града. Дори един опит да раздават така наречените хуманитарни помощи беше, как да го кажем, игнориран от местното население, което се самоорганизира вътре и само закрива основните си нужди. Щяха да превземат Киев за колко дни и все още са в Ирпен. Те първо предстоят градските боеве в Киев. Пак повтарям, Киев е 5 милионен град с площ на примерно 5 Софии, защото равнината позволява това нещо. Този пръв кръг на офанзивата претърпя ли сериозни военни щети Руската федерация? Съответно и украинската армия, като отбранителна. Значи, вижте, това, което мога да кажа по вътрешна информация, тъй като мой близък
командва една от бригадите, които задържаха руската офанзива в Херсон. Та украинската армия понесла доста сериозни загуби, основно в бронетехника, в хора, очудващо малки са загубите в интерес на истината. Една голяма част от бронетехниката просто има откази. От друга страна, по нищо не личи, че започва задъхване. Защото, примерно, загубената бронетехника е почти изцяло компенсирана от резерви. Тоест в момента върви така докомплектоване на тази бригада и тя отново ще влезне в бой. В интернет има достатъчно материали за руска техника, която е захвърлена на полето, изоставена. Една голяма част от нея вече е прибрана от отбраните на териториалната отбрана, отрядите на териториалната отбрана и въоръжени сили на Украина. И ще бъде използвана съответно също в Русия. Руската пропаганда, за съжаление, не можа да се похвали в този случай с подобни кадри. Значи показаха едно депо за техника, което е било завладяно около Херсон и горе-долу това беше всичкото. Като цяло успехите на Руската федерация не впечатлява. Виждаме, че дори това нещо, което се приемаше като абсолютен постулат, че Руската федерация ще има абсолютно преимущество и хегемония в Русия. И тук се връщаме на относително малкото количество средства за дистанционно поразяване, умни средства за дистанционно поразяване, които притежава Русия. В момента им се налага, за да продължат с действията си, да използват в огромна степен глупави бомби, условно казвам, с авиация. При насищането в Украина на украинските сили за самоотбрана, включително териториална отбрана и опълчение, защото в момента има и опълчение, това води до неминуеми загуби. Те в събота загубиха 11 летателни. Руската федерация загуби 11 летателни апарата. Това са доказани с фото-видео заснемане загуби. 11 за ден. Трябва ли, когато говорим за тази война на Русия в Украина, да споменаваме и морала на руските войници и човешкия фактор? Какво влияние има на фона на очертаващата се втора фаза на офанзивата? Ми вижте, той морала на руските войници в Украина вече е доста близък до нулата. За тяхно съжаление. Тоест, първоначалното очакване, значи това е един от случаите, когато руската пропаганда сработи сама срещу себе си. Руснаците вярваха, че ще ги посрещат с хляб и сол. И че те просто ще напредват на максимално темпо, не срещайки никаква съпротива или срещайки малка съпротива, която на базата на по-големите си сили ще преодоляват лесно. Нищо от това не се случи. В момента Украина е изключително обединена. Аз го казвам като човек, който познава хора от различни части на Украина и постоянно си комуникирам с тях. Ще ви кажа, че никога не е имало толкова единна Украина. Даже мои познати, които преди бяха по-скоро на проруски позиции, в момента рязко смениха позициите си и казват ми, ще ги биеме, ако трябва, до последно ще се биеме. Ударите, които Руската федерация нанася върху цивилната инфраструктура, всъщност в този момент работят срещу нея. Защото започва вече да е лично. И всеки вече има загинали
роднини, приятели, познати, цивилни, не военни. Ефекта ще бъде... Значи, дам само един пример. В момента, за да се запишеш в териториалната отбрана в Киев, трябват връзки. Сериозно? Дори връзките не помага. Желаещите в момента да водят бойни действия, да водят по един или друг начин съпротива срещу Руската федерация, да, са в пъти повече, отколкото преди началото на конфликта. Ще има ли проблем Русия с финансиране на военната си машина и тази война, която започна в Украина? Не съм финансов аналитик, но все повече си вярва, все повече вярвам, че тези санкции, които бяха наложени на Русия, те ще сработят. Още повече, че със всеки един ден, със всяка една, всяка една бомбардировка върху гражданска инфраструктура, ще стане все по-трудно на условно така наречения колективен Запад да оправдава поддържането на каквито и било икономически връзки с Русия. И тук вече искам да кажа нещо друго. Независимо какво тук нататък ще стане, Русия загуби. Първо, аз се шегувам, точно тази армия, която 10-ти ден не може да превземе Киев и Харков, ли щеше да разбие НАТО за 72 часа? Или имат някоя друга секретна? Добре, искам, нека не прозвучи като спекулиране този мой въпрос, който ще ви задам, защото вие повдигнахте и темата. Колко катастрофичен е обаче и сценарият за една дестабилизирана Русия? А колко катастрофичен за целия останал свят е сценария за една Путинова Русия? Тоест, това е логиката 41-а година да ми зададете въпроса какъв е, каква е, колко катастрофичен за... Не, въпросът ми е отвъд евентуално смяна в Кремъл. При един сценарий, при една абдикация на Русия от тази война. Ми, вижте, окей. Сигурно не е чак толкова позитивно, сигурно не е чак толкова... нали, сценариите са много. Никой не може да предварително да се ангажира с 100% вярна прогноза какво ще се случи в близките буквално 5 дни. А да не говорим за близките месец. Има ли опасност този конфликт да излезе от територията на Украина и при какви обстоятелства? Той всъщност вече излезе извън територията на Украина, защото с един от последните си укази президент Путин призна Приднестровската република, което вече е в полето на игра на Молдова. И съответно на Румъния до някаква степен, защото Молдова все пак има, не крие своите афинитети към обединяване с Румъния. По същия начин подобни териториални претенции могат да бъдат проявени към прибалтийските републики. Тоест, дали ще успее руската инвазия, какви ще са успехите на руската инвазия в Украина, от това до голяма степен зависи колективният въобще мира в на европейския континент и до голяма степен колективната безопасност на европейския континент. Защото ако Украина беше паднала съгласно руската пропагандни обещания, това би могло до голяма степен да провокира нарастване на апетита. А тук малко нещата станаха... Ами, ще ви кажа сега според така разнователни данни, вече е ангажирана 95% от първоначално струпаните сили и средства.
вече са ангажирани. Изчерпан е потенциала. Този да. Да. Същевременно това бяха ушким елитните и наистина в видеята за пленена руска техника се срещат достатъчно много така кадри на съвременна или модернизирана техника. Същевременно в интернет изтекоха няколко видеа, не мога да гарантирам тяхната 100% достоверност, на втория ешелон, който към момента Русия вече започва да прехвърля към украинския театър на бойните действия. Ами, по-голямата част от техниката по тези ешелони е гордо за всеки един музей от Студената война. Мисъл, вече това не е тази модернизирана, излъскана, по-така добре съвременно изглежда техника. Тази техника в момента се прехвърля включително от далечния изток, от Хабаровск. Това е първото нещо. Второто нещо, айде да начетеме Википедия, където пише, че Руската федерация има 10 000 танка. Тя може да има 10 000 корпуса за танкове, но в какво техническо състояние са тези танкове е много добър въпрос. И третото нещо, което е колективния Запад, се дължи в момента да дава максимум, тъй като виждаме, че няма воля да защитава със сила Украина, е дължен и го прави, и ще продължи да го прави, да максимална, в максимална степен да подкрепя воюващите украинци. Съгласно една статия на Times, за 6 дни 17 000 противотанкови средства, това са най-различни типове гранатомети, противотанкови проблеми, комплекси и така нататък, са били предоставени фактически. Не да напишеме, че ще дадем, а са вече на територията на Украина. Да. Калина, много, много благодаря. За руските танкисти. Много ви благодаря. Моля. И винаги сте добре дошъл. До нови срещи. Калина, до нови срещи. Димитров, оръжен експерт с негови анализ за ситуацията на територията на Украина, където Русия води война. И защо всъщност не се осъществи най-добрият за тях сценарий за един блицкриг.